Съпредседателят на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков коментира действията на Марио Габриел от вчера, като ги нарече, цитирам, политическа измама. Предлагам да чуем още. Вчера видяхме колко бързо може да правиш. Правиш един фалшив кабинет, който не си питал министрите и взривяваш всичко с един ход. 12 дни да преговаряш и да ти се появи ново име, което в 12 дни не е било споменато. Дори различни варианти се раздаваха, комбинации. Тази комбинация никога в 12 дни не сме я виждали по този начин. Двете неща, които ни бяха отказани до последния ден, беше реформата на службите и второто нещо беше, имаше един текст за следствената тайна. Аз не мога да си обясня какво е толкова пък страшно да се направят тези реформи ясно и точно за службите, освен ако нямаш някакви лични притеснения.